Uy, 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 uy. Леле, леле. Леле, леле, леле. Аз треперя целя. Здравейте, твичери! 15 000 нови живота плуват в реката. 6 000 са благодарение на вас. Заедно с всичките пари, които събрахме с продажбата на воблери в Facebook, успяхме да съберем 600 лева, които дадохме на сдружението. И то зариби цяла река. Отделно те си дадоха 9 000 пастърви от тях. Нашите 6 000 и общо 15 000 пастърви плуват благодарение на вас. Лайк, лайк, лайк! Всяка година го правим това нещо. И тази не пропуснахме. Ето, може да видите тук снимки от зарибяването. Реката се пази в тайна, за да могат да се развият добре рибите. Дори на мен не ми позволиха да отида и да снимам как става цялото това нещо. Затова ви показвам само снимков материал. Супер съм щастлив. Големи лайкове, големи лайкове за вас. Не забравяйте да се абонирате и натиснете камбаната. Всяка пролет се прави това нещо. Купува се зарибител. И купува се зарибител и се зарибяват реки. Аз лично поне знам за над, може би над 150 000 пастърви са пуснати тази година от самоинициатива на различни сдружения, които със собствени средства събират и зарибяват различни реки. Из цяла България са пръснати поне 150 000 пастърви, за които аз знам, че са се организирали, че се е организирало събиране на пари и със собствени средства са пуснали тези хиляди пастърви. Хиляди балкански пастърви, които всъщност са един от ценните ни видове. Затова реките имат риба, иначе от набезите на браконьерите 100% нямаше да остане нищо, ако не бяха такива инициативи. Евала на хората, които са се потрудили, не е само да събереш парите, самото зарибяване изисква много време и усилия. Хората си губят по цял ден да отидат, да ги вземат, да ги пренесат бързо. Въобще трябва сериозна организация, много интересно. Надявам се следващия път да ви го покажа от първо лице при зарибяването на някоя река, която ще ми позволят да снимам. Да видим, Ники ми се обади и каза, че има страхотни кадри с невероятно чудовище, което се е борил доста време. Нямам търпение да го видя какви са ги сътворили. Ники отмъкна едното GoPro, носи го със себе си нон-стоп и е успял да улови борбата с гигантската пастърва. Така че сега ще гледаме неговия клип. И на мен ще ми бъде интересно. Не забравяйте да цъкнете с край бутона. Много ми е интересно Ники какво е снимал, да видим неговото чудовище. Айде хора, да видим за какво става на въпрос. Стига, ако не е друго. Търс малко. Чакай, че аз съм се вързал. Браво бе, чичове! Браво бе, чичове! Напри някой друг пират. Биг Мич. Трябва някой да ми затвори ципа на чантичката бързо, защото телефона ми е там. Ще там. Затвори ми ципа. Леле, леле, леле. О, леле. Леле, леле, леле. I hope. Моите снимали? Да.
Бате, направо. Не я бързам. Уй, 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 уй. Леле, леле. Леле, леле, леле. Аз трепера целя. Не, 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 изобщо. Мале, тя преварте. Браво, полека, нека, нека. Той е леп, спокойно. Женска риба спокойно. Спокойно се, така ти бъдеш и въде още повече напъл. Да, да. Страх ме да не се забие нека в клони. Езбе! Езбе! Бате на Чичо Люскан стримера! Браво, бате! Рибата е... Бати рибата, бате! Леле, бати рибата! Браво, браво, маняк! Браво, бате! Yes! Ево, колет! Браво, колет! Ела сега те прибиват с ним! Да, да! Епи! Чакай, бате! Нека само там с кутията! Чакай, момиче, чакай! Ей, леле, откачи се, копале. Оп, сори. Колко много време се откачи. Ева е от тази страна, е тук застани. Чакай са. Чакай само да се обера. Yes, буй! А, я отвори да видиш, може би вътре трябва да имам метър в този цип. Надявам се, чакай, момиче, чакай. Има ли? Да. Не е пастървов, но е метър. Чакай, е бати шарана, бате. То метър верен ли е? Верен е. Много е голяма тази риба. 63. 60 плюс. Снимайте я. 60 плюс. Греша така. Тя тази риба е голяма, така че няма толкова бързо да се даде. Бой се, тя мога да стои 1-2 минути така отвън. Опа, не се вижда 6 метъра, бе. Чакай. Тя е много дебела. Тя, бате, направо е звер. Живата глава съм от мен. Шейсе и тройка, бате. Много е голяма. Снима. Това е добиче, бате. GoPro-то снима ли, свети ли? Свети. Да, да, в същия виж ще се върнем. Влези ти от тук, аз няма да влизам. За да не размат. Е така, от тук. Лези е там. Ти нали си с айфон? С айфон съм. Добре. Ама не, той е тук. Ама той нека си виси. Сега ако пуснеш кепа, ще тръгна ли по водата? Кепа ли, да. Ама той е плавателен. Да,
Даде, къде ще го гоним, вържи си го. Е, той ми е вързан, бе. Той ми е вързан, е тук. Само че тя ще... Споко остия, тя... Ще рипне. Не. Искам да имам поне една снимка с тея преди я рипне. Как? Добре. Ти просто ела към мен още малко. Ти. Чай, че аз целият трапера, бе, бата ти люди. Много така държи като крокодил малко. Екстра, екстра. Ми се лъзга много. Хузга ми се много. Уайнявата американка. Ето тук ми е пусна. Ето тук е към бистрото. Може ли? Чакай, чакай, спокойно. Не я пуска сам. Thank you.